И здравейте хора, аз съм FroBG и днес ще снимаме клип на Standoff 2. Нека да започваме. Ако искате, може да намерите линк в описанието за каналът на моя приятел. Как се казваш? Светлака Клон. Да, и да започваме. Абонирайте се и за двата канала. Аз и сега си направих моя, ама нищо, аре. И как казва тази беге? Яко е да знаеш. Тъпо е да не знаеш. И това да терористи, защото не яки. Аз съм про на тази игра вече, но аре. Глупко си. И сега. Атуш. Ами аз малко не съм загрял за това. Как ли да съм про? И ще опитваме в двата канала да не псуваме, ама ще видим. Може да не се сдържим. Ей, пак! What? Пак е в действие! Пак е в действие! Ще има какъв съм про! Ще има какъв съм. Хакер! Убих един. Пак! Аз не мога да го уча. И да много уча. Аз съм доста добър. Барага. Колко още са? Е, какво да направя, хора? И всичките ми са айде, на баня. Е, ти! Хора! Как да ги убия? Двама са. Трябва да сме проф. Айде, слабата. Как казваш на това да кажа? Ей, тук ги прави. Айде. Хора, може да направим друг клип със Светлака, как влизаме в някакви застроени сгради. Но ще видим. Ще видим дали Кога е имаме нужно. време. Да. Защото имаме сме на ученици, ходим на тренировки По футбол и така нататък. Да. И тогава ще застава. И така Пишете ми долу в коментарите на какво искате да снимам клип. може и да качим клип на PUBG, обаче може и да е сам това. Може. И точно добре да игра и 100 човека печели. Играх соло. Преди малко. Добре беше. Победих.
Хора, пишете ми отдолу в коментарите, ако може, как да снимам по повече от 15 минути, защото съм на мобилен за сега и не се знае. Не знаем как да снимаме на други. Аз съм на мобилен. И ми пишете отдолу в коментарите как може да направя камера, за да ме виждате. То така трябва специално да се погледне, да се ти как да ме види. Просто за да ни е по-лесно. Главния. Пишете ми отдолу в коментарите, вие играете ли тази игра? И дали сте такъв нуб като мен? Нали казваш, че си про? Но не се подценява много. А гледай, аз не мога го уча. Други не слушайте, че на вас ще ви се избудат колко пишете в коментарите, че малко се улях. Малко се улях. Виж какво правя, какво го видя. Аз гледам другите, дали очаквам. Те ми казват 10 пъти. Пишете в коментарите. Това е висък ножка. Не, един дяде се слага. Да, се сграта. Хора, днес ще се тук на тази игра и застрелят с снайпер в главата капитана. Не умря. Вика, и ако искате да кажете в коментарите дали искате да снимам, да разказвам истории и така нататък. Като Владанов, ако го знаете. Той има много яки клипчета на Far Cry 4. Мислете, малко се отлях от темата, но от Сандо 2 преминаха Far Cry 4. Някакви челенджи може и да правим. И това свърши. Да видим кой победи. И аз съм на трето място и те спечелиха. Много тъжно. Миналата игра да ти богахме къде 5 пъти поне. Само те убива. И спечелих колко пари, аз не знам, 17-18, или се смятам. Не съм по математика. Това е днешния клип за днес. Ако ви е харесал, пак пишете отдолу в коментарите. Ако ви е писнало да приказвам това, пак пишете отдолу в коментарите и до скоро! Чао!